Твой ден продължава. Ще погледнем към външно-политическите теми, геополитиката в момента, заедно с Иван Анчев, Център за глобални хибридни заплахи, Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, сменям обаче малко конспекта от теми, преди да стигнем до Русия, Путин, Украина, войната там. И поглеждам много близо до България, именно в Сърбия. Си Цзинпин пристигна в Сърбия. Каква е тази визита? Имиджова, символика, точно тази дата. Ще отида и в други държави, споделихте ми в момента, преди да влезем в ефир. Какво очаквате? Първо, това е първата визита в последния мандат на президента Си Цзинпин в Европа. Много интересни държави е избрал за своето посещение. Първо е Франция, която по принцип има доста скептично отношение в като страна член на Европейския съюз, основател на Европейския съюз, относно отношенията, които трябва да има Европейския съюз с Китай. За разлика от Германия, която всъщност е за отворени икономически отношения с Китай. Франция има по-скоро по-консервативна политика. И разговорите там най-вече бяха с президента Макрон за това Китай да не се намесва активно в войната между Русия и Украина, т.е. да има по-сдържана позиция, в която Си Цзинпин има много рязко изказване, в което е казал, че Китай не е започнал тази война и съответно не поддържа нейното продължаване и съответно китайското предложение в момента от 12 точки, единственото официално, което е поставено на маса за спиране на военните действия. Дали това устроява двете страни или не е отделен въпрос. Но второто посещение, за което вие казвате, това е в Сърбия, на ключова дата и според мен не случайно избрана е тази дата. На 7 вчера започна официалното му посещение. Всъщност това се навършва се 25 години, откакто НАТО по време на бомбардировките на Белград, те твърдат по случайност, Китай казва, че не е така, удариха с ракета китайското посолство, където загинаха 5 журналисти и бяха ранени над 20 души. С всъщност стъпването в Белград Си Цзинпин каза, че няма да забравим никога това. Всъщност това, което се случва на това посещение е, че освен, че тази среща във Франция беше много важна, това Китай да заяви знаково, че не е поддръжник на продължаване на военните действия между Русия и Украина и е за мирно разрешаване на конфликта. По другите посещения в двете държави след Сърбия отива в Унгария. Това са основните точки на икономическите интереси и политически на Сърбия, на Китай в региона. Да. Господин Анчев? Безспорно, това е едно знаково посещение на президента Си Цзинпин, което ще бъде анализирано още много дълго време след неговото приключване. Имаше един много интересен аспект. Имаше тристранна среща, на която присъства и госпожа фон дер Лайен, което означава, че е била обсъждана една много по-широка европейско-китайски диалог, защото ние знаем, че между Франция и Германия има съответните различия в вижданията. Но безспорно основата на тези разговори в Париж са били най-вече конфликта в Украина. Защото ние знаем за голямото влияние, което има Китай върху Русия. Ние знаем за факта, че една огромна част от руските природни ресурси са дадени де-факто на концесия на Китайската народна република за срок от 50 години и повече. Извинявайте, и Китай с 12-те точки първото споразумение. Да, именно. Така че ако Китай пожелае да по някакъв начин да ограничи руската агресия, той има абсолютно всички инструменти за това нещо. И един от много така символните действия на Пекин в последните седмици беше забраната на китайски банки да оперират с руски компании и в Русия, което е един несъмнено голям удар върху режима в Кремъл, защото това беше един от начините за финансиране, до голяма степен и за заобикаляне на западните санкции. Нека да отидем в Сърбия. Посещението на Си Цзинпин в Белград е знаково не само за Европа, то е знаково за целият този ареал, в който Китай има интерес, защото Сърбия е една много важна брънка от пътят на Куприната, който Китай се опитва да изгради. И не случайно основните инвестиции на Китай, които са около 3,5 милиарда долара към момента, са в инфраструктурни проекти.
Те правят не само околовръстния път на Белград, който е едно много сериозно инфраструктурно начинание, но те правят железопътната линия Белград-Будапеща, след това правят, забележете, железопътната линия Белград-Скопие. Тук е момента да попитам какво случва с железопътната линия вече десетилетия наред. Да. Белград, прощайте, Скопие-София. Да, да. Но след Скопие тази железопътна линия продължава до Гърция, до пристанището Пирея, което пък е основната входна врата на Китай през Балканите към Европа. Сериозни инвестиции на Китай в Сърбия. Да, аз съм на мнението, че който се е докоснал до китайски инвестиции, добро не е видял, в държавен план говорим, но времето ще покаже. Може да питаме Черна гора в този аспект, но това е моето твърдо становище в това отношение. За момента Сърбия много залага на отношенията си с Китай, икономически. Това, което се спомена за инфраструктурните проекти, са много важни за Сърбия, но трябва да погледнем и търговския дефицит. Всъщност Китай е вторият търговски партньор на Сърбия след Германия. Представете си какъв е голям обема, но разбира се, огромен е търговски дефицит. Т.е. Китай с 3,5 милиарда долара на година внася повече, отколкото Сърбия изнася, разбира се, за Китай. Но много важно всъщност е сътрудничеството в сферата на отбраната. Защото Китай всъщност се става един от основните военни партньори на Сърбия. Освен, че разбира се, Русия е основен военен партньор на Сърбия в региона, Китай става много сериозен партньор. Започват не само внос на китайски дронове в Сърбия, но и за производство, съвместно производство на сръбски дронове по китайски технологии. Много е важно, че Сърбия внесе противовъздушна система от Китай, която замени старата съветска, която охраняваше въздушното пространство на Сърбия. Тоест Сърбия в момента с помощта на Русия и сега вече най-вече на Китай се превръща в една много сериозна милитаризирана държава точно до нашите граници. Тоест тя реално става дупката, която между държави членки на НАТО става един от проводниците и на китайските и на руските интереси в региона. Връщаме се обаче. Да, господин Анчев, допълнете, разбира се, искам да се върнем за Украина. Това е да кажа за военната област. Да. Това е много важно, защото това е така определено нещо, което трябва да ни притеснява нас като държава и НАТО като съюз. Но има също така много силно сътрудничество в областта на правоохраната. И не е рядка гледка да се видят по белградските улици как патрулират китайски полицаи. Да. Забележете, китайски полицаи патрулират по улиците на Белград. Разбира се, това е под символиката, че китайските туристи да бъдат защитени, да бъдат така, да им бъде оказано съдействие. Но това е една много сериозна стъпка. Имайки предвид, че Китай не признава Косово, подобно на Русия, т.е. ние създаваме един много сериозен център на нестабилност, който е на сами нашата граница с България. Риск като цяло, да се драсне клечката и... Аз съм убеден, че следващия конфликт, който Русия ще разпали с цел да се отклони вниманието от нещо, бъде на Балканите. Това мога да се обзаложа с вас в този момент. Само да правя само изречение за сферата на сигурност, защото е много важно. Сърбия също внесе от Китай камери за лицево разпознаване, които са много популярни в Китай. Къде? В Белград и в големите градове, всъщност, те започват лицево разпознаване на всеки един, който се движи по улиците. Да, което между другото също означава, че Сърбия започва да събира огромно количество лична информация за това не само за своите граждани, но и за чуженци, които преминават през територията на Сърбия и това е отново с китайска помощ. И сръбската полиция не уточнява къде са разположени тези камери. Може, толкова много интересни неща казахте, че според мен трябва да направите един тур на хора и да разказвате за всичко това, ама разхождайки се в Сърбия. Разбира се, ако това не ни създаде някакъв допълнителен проблем. Ако не се задействат камерите, не ни арестуват някъде. Нали така? Да, да ни разпознаят. Това в кръга на шегата. Господа, на финала сме и ви връщам на темата, свързана с войната в Украина, понеже споменахте, че една от основните теми на дискусиите и с Урсула фон дер Лайен, и в Франция, и изобщо Европа в момента държи тази комуникация като сюжетна линия с Китай. Възможно ли е да натежи позицията на Европа по отношение на войната и постигане на примирие с медиатор Китай? Аз бих казал, че Китай е държава, която няма интерес от открити конфликти. За Китай в момента е най-важно икономическата експанзия и те го провеждат достатъчно успешно. Ако
погледнем картата на присъствието на Китай в Африка или в Южна Америка, той е забележително само по себе си. Така че Китай няма интерес от продължаването на тази война, най-малкото защото пречи да се концентрира върху това, което е целта на Китай, а именно една повсеместна икономическа експанзия, която да гарантира в крайна сметка политическите резултати. Но когато говорим за крайна сметка, не говорим за краткосрочен период от 2-3-5 години, да, а говорим с аршините на Китайската империя, именно десетилетия, защо не и столетия. Така че от тази гледна точка аз считам, че Китай, те имат интерес този конфликт да съществува до някъде, доколкото да държат в зависимост Кремъл, но те категорично нямат полза от победа, категорична победа на Кремъл в Украина, защото това тогава би променило като цяло геополитическата игра. Всъщност, китайското предложение, което стои официално на масата, 6 от точките са приемливи с двете страни, но основната точка, която до момента не се приема от Украина и съответно Съединените щати, това е спиране на военните действия там, където се намират войските и започване на преговори. Тоест, Русия, която е окупирала, да спре своето настъпление, да спре украинската контраофанзива, т.е. спира военните действия. Не е ясно обаче с предстоящите избори в Съединените щати, с забавената помощ, която дойде от Съединените щати към Украина, дали в един момент това предложение няма да започне да се обсъжда. То наистина ще е трагично за всички усилия, които Украина има, но е много възможно републиканците все пак да окажат някакъв натиск в основа на изборите, които предстоят. На всички положения и забавената помощ и неяснотите около нея поставях Европа напред. Всъщност конфликта, който се разрази, войната, която в момента бушува, е по-скоро вече европейски проблем. Съединените щати се включват, както се вижда епизодично, но основно това чергата гори в нашия двор, така да се каже. Благодаря ви, господа. Ще ви очакваме отново в нашото студио, защото със сигурност ще има развитие по всички тези отделни сюжети, които обсъдихме и сложихме на масата днес в твоя ден. Уважаеми зрители, новините сега 11:02.